Скъпи приятели, искам да ви предложа един експеримент, с който може да получите някакви послания, които вашето тяло може да ви даде. Например, бих искала сега да ви предложа да се отпуснете на място, където седите, да седнете някъде на някой диван или на стол и се опитайте да се отпуснете. Отпуснете се и може да си затворите очите. Така, насочете вниманието си към дишането си. След това мислено се свържете с всяка своя част на тялото. Така, като започнете от ходилата, преминете през пръстците, коленете и ако усетите някъде болка, продължете нагоре, към бедрата, към таза, към седалищните мускули, гръбначния стълб, корема, гърдите, гърба, раменете и ръцете, врата, главата, лицето, дланите. Вижте дали усещате някъде някаква болка или напрежение. Така, свържете се, идентифицирайте мястото и се свържете с това усещане. Опитайте се лекичко да го засилите мислено. До степен на безопасност за вас, разбира се. Така, дишайте през това време. Свържете се с болката и се опитайте да я увеличите. Така. Сега се опитайте да и предадете някаква форма на тази болка или напрежение. Каква форма има? Каква плътност има? Представете си болката като нещо материално. Вижте дали има цвят някакъв. Каква е консистенцията? Може да е нещо твърдо, може да е нещо гумено, пластично. Как изглежда? Когато сте готови и вече имате ясна представа за тази болка, опитайте се да се идентифицирате с нея. Станете тази част, която създадохте в съзнанието си. Примерно, ако това е някаква топка или квадрат или някакъв уред, бъдете тази част, която си представихте. Така. И сега мислено говорете от името на тази част. Сега ще й задам няколко въпроса и вие отговаряйте спонтанно. Каква е твоята роля в живота на този човек? Какво искаш да й кажеш, да му кажеш? Забелязвайте първата мисъл, която изплува в съзнанието ви. Или първата дума. Съвсем спонтанно. Каква е причината, поради която създаваш напрежение или болка в тялото на този човек? Какво е твоето предназначение? Има ли начини, с които този човек може да се справи, да преодолее това усещане?
Позволявайте на отговорите да изплуват спонтанно с лекота. Така, когато сте готови, може да се върнете отново в представата си за себе си, в себе си и да видите дали тези послания от болката означават нещо за вас. Благодаря ви, ще се радвам да коментирате и да ми върнете обратна връзка. До скоро!